наше село кабел има, телевизия му викат, денем нощем фляков взима, от екрана сълзи бликат. Баба слиза от баира, ни орала, ни копала, може гладна да умира, но ще гледа сериала. А седенки вече няма, що са мина на седенки, стига ни една реклама между две горещи ненки. А седенки вече няма, що са мина на седенки, стига ни една реклама между две горещи ненки. Построихме скъпа мандра, тя обаче не работи, щото драмата Касандра е стотина епизоди. Спря и цехът за луканка, мъка с виселцето цяло, хубавата мексиканка станала вдовица в бяло. А седенки вече няма,